От 7 години имам дълго време го отлагах тип Барби. Никакви цели в живота. 4-10, седи още няма. Интервенцията беше доста по-сложна, външна осова девиация. Тежка септална девиация. Затова операцията е продължила над 4 часа. Цената на такава комбинирана септоринопластика е да си направя носа. Честно казвам, това ме побъркваше. Беше ужасно. Колкото и да бях сигурна в избора си, ами ако не трябваше. Ами ако това не е правилното решение. Здравейте! Както вече сте разбрали от заглавието на влога, ще си правя септоринопластика. Решила съм в този влог да не се впускам в някакви дълги обяснения, да не разтягам лукуми, затова ще караме по същество. Айде! Преди да започна с всичко, първо ще ви разкажа какво е септоринопластика. Това е комбинация от две неща. Естетична корекция на носа и изправяне на изкривена носна преграда. Тоест не е само за визия, а за да можеш да дишаш нормално. Някои хора правят ринопластика, за да подобрят визията си. Други правят септопластика, когато имат затруднено дишане, хъркане, синузити и така нататък. При мен пък е комбинация от двете. От 7 години имам изкривена носна преграда, която ми пречи да дишам през носа. Мога да дишам през него, не е като да не влиза никакъв въздух там изобщо, но не влиза достатъчно кислород, което пък води до дишане през устата, а пък това води до много други проблеми, като изсушаване на устата, главоболие, не мога да спя нормално, хъркам си и аз от време на време, неправилна стойка и така нататък и така нататък. В същото време не харесвам формата на носа си, особено в профил, още по-конкретно левия профил. И си казах, така или иначе ще се подлагам на септопластика, защо да не направя и естетичната промяна, да вдигна самочувствието си, да бъда по-уверена, да подобря визията си и да се чувствам по-добре в кожата си. Честно казано, дълго време го отлагах, имаше страх, несигурност, все още ги има, но дойде момента, в който просто искам да дишам свободно, нормално и да се чувствам добре със себе си. Ето така, примерно, не личи, че имам проблеми с носа. От тази страна имаме по-голяма гърбичка, защото тук реално стърчи коста, която не е много видима, но доста се усеща на допир. Ето тук ми е кухичко, коста приключва тук. Изглеждам като яйце, игнорирайте това. Ето, той е натам. Тук не влиза нищо, хора. Аз се доверих на доктор Алиджан Чуктур. Ще се оперирам в Турция, но той прави семинари и в България, така че ще оставя контакти в описанието, за да може, ако някой от вас гледа това и има нужда от естетична или медицинска корекция, каквото и да се свърже с него, за да отида на консултация. Избрах този доктор, защото има страхотни отзиви за него. Има много опит с септоринопластика и най-важното, работи с ултразвук. Това означава, че няма да правим стария метод с чукчето, а ще изпили коста с ултразвук, което не наранява странични тъкани и онези най-тежките оттоци няма да ги има. Много по-щадящо е, много по-бързо е и възстановяването също така. Пропуснах да кажа, че вчера ходих да ми сменят абсолютно всички обици с биопластика, защото по време на операцията не трябва да има нищо метално по мен. Ходих и да ми махнат гела от левия показалец, защото не знам какво, защото гела може да лъже апаратурата. Хора, ще ви излъжа, не знам за какво беше това. Просто трябва. Утре сутринта заминавам. Ивайло ще дойде с мен. Ще кацнем преди обяд в Истанбул. Оттам ще се настаним в хотел. 4:30 след обяда е консултацията с доктора, където ще направим визуализация с Photoshop. Ще си поговорим, ще обясня какво точно искам, какво не искам, какъв ефект гоня. По принцип, аз не искам да правя този тип Барби. Искам да е възможно най-натурално, за да запазя своето излъчване. Искам естествен резултат, не да се променя до неузнаваемост. Така че стискайте палци. Имах 3 мечти и основни цели в живота. Първата беше да се изнеса от общежитието на квартира. Ето ме. Втората беше да си купя кола. Колата е долу в гаража. А третото нещо, което много исках е
да си оправя носа най-накрая. И ето, и това се случва. Преди една седмица стоя и се мисля, окей, и сега ти нямаш никакви цели в живота. Ти постигна всичко. И сега какво да искам повече? Стоя, мисля и го измислих, но няма да споделям, както не бях споделяла и за носа. Ще споделя, когато го сбъдна това нещо. Казвам когато го сбъдна, защото съм убедена, че това ще се случи. Стига да го искам достатъчно, да влагам усилия, труд, време и енергия. Утре ви взимам с мен. Сега отивам да си оправям багажа. Ние вече сме на летището и си хапваме банички с боза. Станала съм в 6, без никакви проблеми. Вълнувам се. Още не се притеснявам. Това е странно. Най-вероятно утре ще дойде този момент. Се качихме в трансферчето от летището. Отиваме към хотела. Току-що се настанихме в хотела. Сега ще ви покажа стаята. Като цяло нещо повече не ни трябва. Оставяме багажите, отиваме да хапнем и се запътваме към клиниката на доктор Алиджан Чоктур. Взехме си някакви лодчици. Чайче, баклавичка. Аз си взех пеперони. Моето фото стана с телешко. Хубав е. За да... Много добре. You don't have any other surgery before? No, It will be your first surgery, so maybe you are a little bit I'm scared. not nervous right now, Really? but maybe tomorrow I will be, so... That's also good, but you have breathing issues. I remember that you Yes. told me on the online consultation. Okay, yes, you have deviated septum and it goes actually to your right side. We will try to fix this. Before I explain anything, could you please remind me what's your biggest concern about your nose shape? I don't like this thing here. You don't like your bump? Grbichka, right? Garbichka. I don't like this. Yes, asymmetry. To the one side. Can I see from left and right side, please? Yes. And it's a little bit big to your face, I think. And from both sides, from left and right side, it looks different. Yes. Yeah. But this she was- only takes photos on this side. Yeah, I don't shoot my left profile. But I will take some pictures and I will show you. Okay. One more time, please. Especially on the left wing, you have problem. It's more collapsed. So let's talk about your dream nose. But another problem is about your skin type. I think you have a little bit thick skin. So actually you don't want a too high nose. Yes. You don't want I don't it. want it like this, Mhm. or maybe too long here, Okay. and not too small. So you don't want too high or long. In the first months, it will look higher than this because we know the healing process. It will drop Okay. 1 or 2 millimeter, not too much. I will check your septum. Yes, perfect. You also yes deviated. It goes your right side. Can you please smile? Yes, it goes down when you to the right side. Deviated. Take a deep breath. Yes, you don't have enough support in the tip area. We will start from here and you should turn around and I Okay. will record you. We can start. Yes, please. Wait in the middle. Perfect. And turn another side. And now I will take some pictures with my camera. Okay. Could you please now up your head, please. Now down your head. Just wing is, it's just more collapsed to the. And during the surgery, we use open approach. It's mean we will cut here. Forehead is rounded. Forehead Yes. is also important for the profile. But the nose, actually, it's not so droopy. Your nose is not so droopy. The biggest problem is here. Yeah. So I will get rid of this bone, Grubichka, from here. I will try to make it a little bit smaller, not too small. But your face is also small, and we have limitation in the visualization. The tip of the nose always looks sharper, but I don't like too sharp tip. Yes. I will try to make it more rounded, Yeah. it looks more feminine Yes. and softer. Let me see the difference before and after. Аз мисля, че е добре. What do It's you think? very good. I think so. It is smaller, but don't change it. You can see the position of the tip is on the same level. It's not. Yes, it's more rounded, but I can do it. The most important thing is not to be too small. Not too small. The most important. Okay, Yeah, I like it. like this maybe. It will Like be more this. symmetrical. If you're talking Yes. about the columella, this
part of the nose. Yes, it goes your right side. I will try to make it more symmetrical, Okay. more straight, Okay. but and a symmetrical taping. Okay. Because we know it's not possible to do it 100% symmetrical. Okay. We will just cut your bone with ultrasonic sound waves. Okay. Yeah. So the swelling, the bruises will not be too much, but the hardest day are the second and third day. I sleep only like this. Yeah. Really? Yeah. Oh. For how long you have been thinking about to get this nose job? 7 years. Really? Остават по-малко от 3 часа до операцията. Вече съм в болницата. Какви емоции изпитвам? Честно казано, и аз не знам. Вълнувам се, обаче не ме е страх и не го взимам толкова при сърце. Чакайте! Както казах, има още 3 часа. Ще видим по-напрямо. На Ивайло му донесоха храна. О, мекичко изглежда. Има чай. И тук мезенца някакви. Яко. Вече съм облечена. Аз помислих, че това е Айкос. Да! Защото така си. Готова съм за операция. Доктора преди малко дойде. Поговорихме си. Обувате чорапите в момента. Как си? Добре, още не ме е страх, не знам защо. Странното е, че още не ме е страх. Има два варианта. Или да ме хване страх в операционната, или изобщо да ме хване страх, така ще се тая. Айде. В часа 4:10. Дали още я няма. Малко съм се насрал, няма да лъжа. Че съм се насрал. Как си бе? Добре, нищо не ме боли, което е много странно, не ме беше страх. Ще ви разкажа утре. Днеска наистина не ми се занимава. Усещам нещо вътре в носа, не знам какво е. Дразни ме, не ме боли. Ето да снимаме първата вечеря на Валерия. След операцията. Абе, махни бе, чакай бе, снимам. Добре, ще го... Снимаш погледни. Как е камера? Искам да ви покажа. Той ще си тръгвам. Да ви покажа, че това като хотел, не като болница. Много е яко. Аз знам да се чувствам сега. Ама и аз, виж, в смисъл, той е по-луксозно от хотела ни в момента. Нищо не ме боля, нищо не ме боли. Често казано, от авоката ме болеше много повече. Ето е бил. Bye! Thank you! Ние сме в едно много сладко кафеце. Ще монтирам влога. Взела съм си без кофеиново фрапет с карамел. И той си е взел нещо там. Карамел макиато и много... Не е много добър, доната, ама е много слаба. Моя донат е много добър, аз вече съм го пробвала. Днес сме в кабинета на доктора пак, за да проверим дали може да ми махнат тампоните вече отвътре. Сигурно се надявам да може вече да ги махнем, защото не мога да дишам през носа. Той има някакви дупчици тънички, през които влиза въздух, обаче е доста по-лесно да дишаш през устата. Затова сега ще проверим дали можем да ги махнем или не. Мисля, че звуча като божийката. Казах 100 000 думи и едно и също нещо, но да. We can still press, it's good for us. The stitch looks quite good, no problem. It will be a little bit discomfort for you, but I think you can do it. I've just cut the stitch and I'm removing the silicone. The second one. And I now can we breathe. Yeah, you can breathe. Yes, I can. So, if you're ready, today we will remove your cast and you will see the result, but that's not the final result. Yeah, I know. Okay, that's perfect. Let's so do it. if you're ready, it's not so painful, don't worry about it. The skin is quite oily over there. Yes. I think if
It's your face. I will clean it and then we will show you. Okay. But first, I will remove this. Oh, it's cute. Yes, I think so. No, I like it. You do? Okay. I like it. That's a good reaction then. Yes, I think so. Imagine it's gonna get smaller, so it's gonna be Yes. way better. This part will be thinner and smaller, of course. And the swelling on And the this- tip part will last maybe 1 year later, but it will be smaller and it will goes down. I like it. Yes. Виж ми, той е малък. Да. The side. Вижте колко е сладичка. Айде сега долу. Не мога да повярвам, че мина всичко. Вече съм 12-ти ден, приличам на себе си, носът ми все още е суток, мускулът над горната устна все още не е възстановен, това пречи на мимики, пречи ми да се усмихвам. И честно казано, може би това е нещото, което най-много ме дразни в момента. Пак ще повторя заради всички нападки, че при мен операцията не беше просто стандартна ринопластика. Решението ми е обмислено с години, не е спонтанно, като почти всички останали решения в живота ми. Интервенцията беше доста по-сложна, комбинирана септоринопластика, т.е. едновременно естетична и функционална операция. Имах сериозно изкривяване на носната преграда, което ми пречеше да дишам нормално. Реално това беше и основната причина да се подложа на тази операция. Докторът ми обясни, че при мен е имало тежка септална девиация, а именно, че преградата била доста наклонена, което блокирало въздушния поток. По време на операцията са изправили преградата и са възстановили правилното дишане. Освен това, носът ми е бил наклонен, имало е така наречената външна осева девиация. За да се коригира това, са пренаредили прецизно костите и хрущялите, за да се постигне симетрия и баланс. Още нещо интересно, докторът ми каза, че моята кожа е по-дебела от средното, затова операцията е продължила над 4 часа, вместо стандартните 2 часа и половина 3. Това допълнително време е било нужно, за да се стабилизира вътрешната структура и да се постигне възможно най-естествен резултат. Цената на такава комбинирана септоринопластика е 3500 евро, като това включва всички хирургични и болнични разходи, без трансфери и без хотел. С бюджетен хотел и самолетни билети се получава някъде около 10 000 лева. Така че в моя случай не ставаше дума просто за да си направя носа. Беше цялостна корекция и функционална, и визуална, за да мога най-накрая да дишам нормално и да се чувствам добре със себе си. Първите дни дишането беше само през устата, което за мен не беше нещо ново, защото преди тази операция дишах именно по този начин. Това, което наистина ме тормозеше, беше сънят. Трябваше да спя по гръб, не напълно легнала и все още трябва. А преди това през целия ми съзнателен живот аз съм спала по корем. И честно казано, това ме побъркваше. Будех се по няколко пъти на нощ и когато се събудя и погледна часовника, се надявам да е 7 сутринта, за да мога да стана, но то всъщност беше 1:39, 1:50, 2:40, 3:20. Беше ужасно. Беше много дискомфортно, поне лично за мен, но реално болка няма. Просто усещане за тежест и натиск. При мен, понеже изкривяването на преградата беше по-сериозно, хирургът реши да оставим тампоните вътре в носа за по-дълъг период от време, а именно 5 дни, за да се увери, че вътре всичко е стабилно, няма кървене и преградата стои правилно. Тампоните не са само за кръв, те служат и като опора, за да не се размести нищо и да се запази симетрията. Докато са вътре, гърлото пресъхва, устните се напукват, но това е нормално. След като ги махнат, усещането е вау! Все едно пак си човек. Но пак не можеш да дишаш напълно нормално, има вътрешен отток и корички, които пречат. Оттокът отвътре спада по-бавно, около 3 седмици обикновено. Аз лично, още в деня, в който ми махнаха тампоните, усетих леко дишане, малко, но го имаше. Още веднага след излизането от клиниката усетих една отвратителна миризма от улицата и в същия момент осъзнавам, че вече имам обоняние и бях най-щастливия човек на света. Седнахме на ресторант с Ивайло, усещах и вкуса на храната. Иначе първите дни знам само дали ям солено, сладко, горчиво или кисело. И до там. В този момент имах всичко. Не исках нещо повече от живота.
След седмица вече дишането става по-нормално, но на по-нормално дишане идва чак след 3-4 седмица, понякога дори отнема повече време. Има няколко неща, които наистина помагат. Да спиш с вдигната глава, да не духаш носа само промивки, да избягваш горещи душове и солена храна, защото задържат оттока. Първите няколко седмици без никотин, поне първата седмица без кофеин и така нататък. Ще засегна и една малко по-странична тема, защото преминах и през това. Колкото и да бях сигурна в избора си, няма да лъжа, в уязвим момент ти си с отоци, лепенка на лицето, не можеш да дишаш, не можеш да спиш нормално. Така или иначе се притеснява за резултата, защото не можеш да го видиш веднага на момента. На всичкото това отгоре ми се излива страшен хейт под постове, в лични съобщения. Имаше един момент, в който си казах, ами ако не трябваше, ами ако това не е правилното решение. И точно тогава човек трябва да си напомни защо го е направил. Аз не го направих, за да изглеждам по-различно. Направих го, за да мога да дишам нормално. И сега вече мога. И това е най-голямото облегчение. Това беше моя опит с септоринопластиката. Надявам се да ви е било интересно и полезно най-вече. Благодаря ви, че гледахте този влог. Наистина имах нужда да го направя. Абонирайте се за канала, защото от тук нататък ще се активизирам и ще има много нови видеа. И не забравяйте да цъкнете камбанката, за да не изпускате нищо ново. Чао от мен!